Здравейте, господин Павлов. Здравей. Намираме се пред новоизградения терен на мястото на бившия терен и терена на ледената парзалка. Да ни кажете как върви самия процес по израстването на тревата, по изграждането на терена. Виждаме, че има и огради вече. По принцип терена е в завършен вид от гледна точка на строителните дейности. Поливната и дренажната система преди това са изградени и тревата е засята. В момента тревата е излязла, то се вижда някъде около 60% според мен. Надявам се в близките дни тревата да стигне до около 80-90% от това, което трябва да бъде. От тук нататък очакваме да видим по какъв начин тревата ще понесе летните температури. Най-големият проблем за тревните площи, за футболните терени, особено на нашата надморска височина и при нашите температури, са именно горещините през лятото. Тревата обича температури от порядъка на 5 до 25, максимум 27-8 градуса. При температури над 30 градуса тя не расте активно, тя просто оцелява. Така и при температури падащи под 5 градуса. И няма да имаме минусови температури със сигурност в следващите месеци, но пък ще имаме високи температури. Аз лично се надявам да ги понесе добре, защото това е млада трева и постепенно да започне да сгъстява. Някъде след около 20 на дни, ако всичко е нормално, трябва да направим първия откос. До тогава не трябва да влизаме вътре, след това ще има плевене на терена, защото във всички случаи ще се появят плевели, ще има торене и оттам нататък пръскане за вкореняване на тревата. Пак казвам, всичко зависи от това по какъв начин тревата ще поеме летните температури. Предстоят ни юли и август, вижда се, че юни започна рано с високи температури. Но аз се надявам, че през есента терена вече ще бъде в добро състояние. Но е рано да се каже дали това ще бъде септември или октомври. И всичко зависи от температурите през лято. Поливната система е в експлоатация, то няма как по друг начин, ако не работи поливна система, и да се подсее. В момента поливаме 4 пъти в денонощието на всеки 6 часа. Виждаме, че са изградили оградата, която ни позволява навлизането на животни, които да тъпчат тревата, на хора също така. Най-вече хора, животните са по-малкия проблем, ние сме по-опасни хората. Да, в дъното виждаме зад вас поливната система, която е с тези съхранителните бидони за вода. Да. Там какъв ще бъде процесът за вършене? Днес, след нашия разговор, затова идвам сега към момента, освен да погледна тревата днес как е. Буквално след минути трябва да пристигне бригадата, която ще направи обшивката на сградата, в която ще се помещава помпеното и покрива. Да, така че и тук нещата се движат. На финална фаза е проектирането на паркинг зоната около терена и още подпорни стени, които ще бъдат от страната на улица Йоновка. Така ще облегчим трафика и ще може да се влиза и от едната страна към паркинга, който ще бъде разположен от южната страна на терена, около сградата. А той ще бъде ли регулиран за хората, които използват терена и прилежащите зали на стадиона, или ще бъде за свободно паркиране? В принцип се надяваме, че ще се ползва основно от хората, които ще бъдат тук, за да спортуват. Иначе, кога се очаква като цяло терена да бъде в завършен вид, готов за експлоатация? Пак казвам, всичко зависи от летните температури и по начина, по който те ще се отразят на тревните площи. Много е трудно да се прогнозира на 100%, но при добро стечение на обстоятелствата, края на септември, октомври би трябвало да имаме възможност да го експлоатираме, но не в пълна степен, защото трябва да изчакаме хубаво да вкорени тревата, да изгради кореновата система и да стегне горния пласт. Иначе едно прибързано влизане ще нанесе, как да се изразя, ще нанесе щети на терена, които трудно ще бъдат възстановени после. Смятате ли, че след толкова години чакане, макар и част от комплекс Ивайло, този терен заслужава да носи някакво собствено име? Аз също мисля, че би трябвало този терен да има собствено име, но това е въпрос на последващи разговори. Нека първо терена да бъде прехвърлен на община Велико Търново от Българския футболен съюз за стопанисване и тогава вече да говорим за други неща. Едно от моите предложения за име на Димитър Цеков. Вечният голмайстор на Етър за всички времена. Пак казвам, нека да вървят нещата последователно. Нямам нищо против. Това предложение и това мнение, което ще събере най-много подкрепа, трябва да бъде
в крайна сметка и името на терена. И последен въпрос само за осветлението, което се очаква да бъде монтирано. Знае ли се горе-долу в какъв период? Осветлението вчера е гласувано финансирането на изпълкома на Българския футболен съюз, така че ако всичко е нормално, до месец-два трябва да започне строежа му. Ще бъдат поставени 8 стълба около терена и ще бъдат осигурени изискваните от закона 75 лукса осветеност за тренировъчна дейност. Иначе тук ще има ли трибуни, ще бъдат изградени? На този етап не. На този етап, но в последствие има пространство, което можем да използваме. Се изгражда подпорна стена, така че с изграждането на подпорната стена от северната страна на терена ще може да се мисли и за това да бъдат създадени малко по-добри условия за хората, които ще идват, за да гледат случващото се на терена. Много ви благодарим за отделеното време и очакваме с нетърпение края на летния сезон, когато да видим завършения вид изцяло на терена. Благодаря и аз го очаквам с нетърпение.